Здрасти, хора! Днеска се играем Жанка с Жанка. Здравейте, хора! И как се казваш? Жанка. Добре, айде да отиваме на тази чудовището. Ей там. Дай да видим. Тук има камери. Жанко, виждам те. Чакайте, виждаме. Жанко, виждам те. Добре, нека да пускаме чудовището, че да... Малка бебинце. Само да затворя вратата. Пускай чудовището. Добре. Ма той не я уби. Не е това, голямото. Голямото. Където има... Де е уста? Чакай малко излезах на него. Това голямото. Аз знам. Ето ги. О, какъв кимбекче. Аз знам как се го убивам. Не го убивай. Добре. Жанко, виж колко че е там. Ей, как се казва? Не може. Те не може. Не може. И как стана като това? Мога да стана така. Аз не мога да ставам така. Аз не искам така. Чакай ме, къде ти са? Как лицето е така? Пак реклама. Няма да качвам неща. Добре, няма да го качвам. Жанко, какво правиш? Жанко, добре ли си? Как стана като? Как стана като пръжок? И как стана като пръжок? Ей, как стана като така? Така ме лицето ми. Аз няма да играя. Добре. Това не е ли Dragon Fruit?